Чакай, стига се ръка, бебе. О, не. Голяма си бебе. Затвори вратата, че ти го страшна работа е. Загря ли? Всичките загрях. Теодорка мотора загря ли? Не. Сестрата откача направо. Браво, сестра! Мале, не мой го видя сестрата направо. Емо, как е? Що мълчиш, гад? Кой викаш как жички? Лъжа ли? Динко, моля. Какво? Присъствие с фотоапарат. Не може да възмивам, тъй ли, госпожите?